Здравейте хора! Днеска ще снимаме нов клип с Габриела, ето Пометкова. И този клип е The Whisper Challenge. И това, което ще правим е всеки един от нас ще слуша музика, другият ще му казва някакви изречения и този, който слуша музика, трябва да познае какви изречения казва другия. Хвърляме Лизи Тора, кой да е първи? Кой е първо? Лизи или Тора? Значи няма Лизи Тора. Лизи, ти си първи. Така, сега ще му казвам и той трябва да познае какво му казва. И ако познае, печели точка. Тайлър Окли има зелена коса. Тайлър Окли Има зелена коса. има як задник. Има зелена коса. Има задна коса. Зелена. Зелена. Да. Yes! Навън е много горещо. Какво? Навън е много горещо. Тайлър. Не. Навън е много горещо. Седем ти, имаш въздух, искаш? Навън. Тераста? Навън. Навън. Да. Е. Много седем. горещо. Топло. Горещо. Аз Ти? обичам да правя клипове. Обичаш да правиш Клипове. музика. Клипове. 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 Клипове! Да! О май гад! Ти имаш рожден ден на 11 август. Ти! Не аз. Да. Аз, така. Ти имаш Имам рожден ден. Рожден ден. коктейл. Рожден ден. Какво? Рожден ден. Косата. Рожден ден. Рожден ден. Косата. Рожден ден. Рожден ден. Кожата. Добре. Рожден ден. Коса, чом, коса виждам. Рожден ден. Рожден. Рожден ден. Добре. Имаш рожден ден, не знаеш какво това беше. Тук съм нула. В момента снимаме клип. В В бобен ден. момента. В момента. Да. Снимаме. Снимаме. Клип. Какъв клип? Клип! Да. Снимам клип! Време да снимам клип! Ей! Аз имам 4 точки. Сега ще има скока. Сега давам щафета. Когато се обръщат хората се обръщат се. Хората се бръснат. Обръщат се, да. Когато хората се обръщат, Когато хората се обръщат, слънцето залязва. слънцето залязва. Браво! Пускай се остай тази песен. Добре. Насочвам те, че може да Тройсван строй се е... Кара. Не е... Да. Е... Кара. Е... И. Тройсван е. Тройсван е... Певец. Певец. Не е певец. Не е певец. Певец е. Певец е. Е певец. Тройсван е певец. Така. През зимата. Какво? През зимата. Песен теми. През зимата. Без смс. През зимата. През зимата. Така, през зимата. Листата на дърветата окапват. Листата на дърветата Окапват. окапват. Да. Ти се казваш Габриела. Какво? Ти се казваш Габриела. Сега какво ще правите? Ти се казваш Габриела. Ти се казваш Аз се казвам Габриела. Габриела. И фамилията ти е. Какво правя днес? И фамилията ти е. Какво правите сега? Фамилията. Пометкова. Фамилията ти е. В България. И фамилията ти е. Няма сега да казвам. Фамилия. В републиката. Фамилията ти. Фамилия. Пометкова. Фамилия. Пометкова. Фамилия. Не гледай. Чакай, аз се казвам Габриела Пометкова. И фамилията ти е... Не! Ти се казваш Габриела. И фамилията ти е Пометкова. Аз казвам Габриела, фамилията ми е Пометкова. Така ли е? Още една точка и като бях. Мадона. Братота. Чакай. Не мога да разбера какво. Мадона. Бретона. Мадона. Мадона.
Мадона. Мадона. Чакай, пусти нова песенчета да свърши. Добре. Мадона. Мадона е дърта. Дърта. Много дърта. Много дърта. Девица. Девица. Ей! Сега победителя аз. Ще напиша статус на неговия профил, който ще си 24 часа. Без да казваш на никой, че е това. Добре. И ако някой те пита, ще кажеш... Че аз съм написал. Да. О, леле, не, шегуваш се? Не? Не. Да. Не. Да. О. Пусна ли го? Да. Добре, обаче още на дния, да знаеш. Добре. Добре, ще правиш аутро. Съм твърде депресиран в момента, за да измисля каквото и да кажа. Така че оставям думата на Габриела. Харесате клипа, абонирайте се за Борко, т.е. за Проко, както той ми се така написа, защото той ще трябва на следващия клип да е с грим. Така че се абонирайте, ако искате да видите това нещо. Give it a thumbs up! Да. И следващите клипчета ще бъдат на моя канал. Да, добре. Това беше клипчета за днес. Абонирайте се, Довиждане харесайте и до нови срещи. До скоро. Господи, Господи. Бъде спираш ли пък?